Здравейте всички, които ме гледате, аз съм X-Sandbox и днес продължавам с моето оцеляване. Така, тук си оставих няколко пържоли за резерва, нещо около гладнея. То не за... Оп. Нещо трябваше... Нещо ви обещах миналия епизод. Руми. Настъпил тук върху питките Лембас. Сега. Мисля, че мога ще и тези панталони да имам нещо, понеже нали и отивам сега в мината да изкопая диамантите и редстоуна. Оп, ето. Тези гадове пак започнаха ми идват до къщата. Ето е всъщност то сега за първия, който ми стига до къщата, а иначе и тук седят. И в миналите епизоди не знам къде ми изчезна. Изфърлих ли го, защото не знам какво правя с него. Оп. Той път беше на косъм. Тук има яйце, което ще взема. Има много кошки, много шипс, има много кошки, овци, прасета, ама... Така ще е, сега след като изкопая диамантите, може би ще си направя една диамантена кирка. Да, една диамантена брадва. По-скоро диамантена брадва е... че започна... Нали... Да... Сега дърво, а пак... Ама то не са 4, те са 8. Така че мога и кирка и такова да си направя. Тук нещо ме е страх да скачам. Учител се рисувам да не текне лава. И така ще покупя тук да не видя някакъв около нещо, диаманти. Дали айрон ли, редстоун ли. Това го щупих така гадно. Много чакъл бе. Лили. Вече напред няма чакъл повече. Сега купая само направо, обаче съм 100% сигурен, че нищо няма да стане. Какво ли мога да намеря? Какво ли може да и не намеря? Опет. Опа. Така ще се отдръпне, ще го купая от страни. Че има така доста голяма вероятност. Нали, тук доста ниско да има лава. Толкова под земята. Да. При бедрок. И повече натам няма купая. Ще си върна нагоре. Някъде. Където имам шанс да намеря нещо. И така. Може би и на тук като купая. То натам. Може да се открие диаманти на това ниво.
На мен обаче ми трябва голд. И с този голд ще направя портал, с който ще отида в света на Lord of the Rings. Нали, но... зависи. То няма да е обаче само... О, Айрон. Ти ми трябваше. Аз да внимавам за тук, защото ти е само да пропадна в някаква падупка. Или от някъде да текне лава, може. Всичко може да стане. Искам да намеря имени са от новия апдейт някакви, като нито не е байом, ами и така как е под земята и такова. Как е тук преди Бедрок, по Бедрок ходиш и то отгоре само редстоун и такова и на това мисля, че има лава или не знам. Не съм се натъквал на много такива места или пък някой спаунър, ама къде е то спаунър? И то навсякъде тук са, като прокопаемо да текне лава, така че все пак съм доста ниско. Доста съм под земята и не искам да ми се случи нещо тъпо. 19 лева съм, обаче нямам такова. Enchanting table. Аз имам книги, обаче Enchanting table нямам. Нямам обсидиан за да си направя. Ще търся или ще си правя аз. Ще видим какво ще става по напредните епизоди. Сега мисля малко се върна. Аз така тръгнах за диаманти, ама аз ги изкупах всъщност, обаче са да не фана да умра при някоя лава, защото много лошо, ако си изгубя итемите. И оп! Сега горе като отида, ще се пусна Айрон да ми се изпече. Ще направя ни ножици. Обаче ми трябва фермичка за уи. Да, първо ще направя една фермичка за уи, че ще докарам овце обаче. Като за начало. Да започна с платформичката. Следващия епизод ще отида за уважаемото ми дърво. По-скоро дъбово дърво. Няма ли нещо сиит, само 5 дни сиит. И там долу ще ходиш, ще го берат. Това, защото няма някакви изчадия да са ми се спомнали. Пак много мразя да ми бъги така. Това е сигурно от скайпа, ама следващите епизоди ще го изключвам. Почната ми е и тъй. Са до прозорците и аз така се наместя. Да сваля бронята само и да преместя. И ще ви кажа само едно. Лайквайте, сабскрайбвайте, абонирайте за мен и до скоро.